Уважаеми зрители на BBR TV, от рубриката Актуално и мен Ивелина Янкова. Ето накратко и новините за тази седмица. Британски депутат съобщава: без имигрантите трябваше британките да раждат много деца, за да спасят икономиката. Великобритания иска нови права за ограничаване на помощите за имигрантите от Европейския съюз. Българските и румънските емигранти предпочитат южните държави от Европейския съюз. 20% от ниско квалифицираните работни места в Великобритания са заети от висшисти. Без имигрантите, жените в Великобритания ще трябва да раждат много деца, за да спасят икономиката на страната и националната здравна система, твърди депутат от лейбористката партия Стела Криси, пише Daily Mail. Стела Криси каза, че лидерът на партията на независимостта Найджел Фарадж не е патриот, тъй като неговата политика за Европа и имиграцията в основата си е за управление на упадъка на Великобритания. Депутатът от лейбористите заяви, че без имигрантите жените в Великобритания ще трябва много да се размножават, за да подкрепят Великобритания основно увеличаването на броя на пенсионерите. Тя добавя: говорете с Найджел Фарадж не само за имигрантите, които идват тук и заемат работни места, но и за имигрантите, които идват тук и създават умения, възможности и нови идеи за хората. Британският социален министър Иан Дънкан Смит отвори нов фронт в битката на торите с Брюксел, като поиска нови права за Великобритания за ограничаване на социалните помощи за имигрантите от Европейския съюз, пише Daily Mail. Министърът изнесе провокативна реч в Берлин, в която отправи критики към Европейската комисия за това, че налага на Обединеното кралство да плаща на всеки, който идва на острова от Европа, без значение от обстоятелствата, и че обратното е сродно с ксенофобия. Той заяви, че британското правителство вече е премахнало възможността за новите емигранти да претендират за помощи за настаняване и да получават обезщетение при безработица и помощи преди да са живели в страната поне 3 месеца. Имигрантите без работа също така сега трябва да докажат, че могат да говорят английски език и че ще бъдат в състояние да си намерят работа, за да получават помощи. В същото време Иан Дънкан Смит каза, че Великобритания иска да отиде по-далеч в мерките срещу източването на социалната система от имигранти и поиска правото да изиска повече доказателства за обвързаността на новодошлите със страната, преди да им се полагат помощи и скъсяването на периода, в който да им се изплащат такива. Британският министър осъди намесата на Европейския съюз в социалната система на Обединеното кралство като неоправдана и нежелана и заяви, че Брюксел трябва да се откаже от усилията си за саботирането на серия от реформи в социалното подпомагане, които той желае да въведе. Според данни от изследване на Центъра за европейски науки Валфирт Мартенс, българите и румънците, които емигрират, предпочитат южните държави от Европейския съюз. Проучването установява, че българите и румънците най-често се заселват в Италия – 37% и Испания – 30%. Само 12% емигрират в Германия и едва 5% в Великобритания. Анализът се базира на официален доклад от Европейския съюз. Според документа, Германия ще изпита недостиг от 6 милиона квалифицирани работници до 2025 година. Проучването разглежда въпроса с свободното движение в общността, миграцията на хора от държави извън Европейския съюз и предизборните дебати за Европейския парламент. Посочва се, че някои партии умишлено всявали паника относно свободното движение на хора от Европейския съюз, за да получат подкрепа от европейските си избиратели. Темата за социалния туризъм и миграцията
заради бедността на българите и румънците в предизборните дебати доведе до победа на популистите във Франция, Великобритания и Дания, се казва в доклада. От ниско квалифицираните работни места в Великобритания са заети от висшисти. Един от всеки петима работници, заемащи ниско квалифицирани работни места в Великобритания, има диплома за висше образование. Според доклада, публикуван вчера, пише Daily Mail. Нарастващия брой на работниците, които са свръхквалифицирани за длъжността, която заемат, е до голяма степен резултат на една огромна експанзия в университетското образование на острова, според Института за обществено-политически изследвания. Докладът хвърля сериозна сянка на съмнение върху стремежа на британското правителство да стимулира икономическия растеж чрез насърчаване на повече млади хора да учат за степен. Зрелостниците в действителност ще бъдат по-добре подготвени за пазара на труда, ако трупат опит, а не огромни дългове в университета, се казва в документа. Експертите са анализирали данните от Британската комисия за заетостта и уменията и националната статистика. Те смятат, че до 2022 година малко повече от една трета от всички новосъздадени работни места ще бъдат в професии, изискващи квалификация и диплома. Няма да има допълнителни 3,6 милиона работни места в средно квалифицираните професии, включително в здравеопазването, търговията и обществените услуги. В ниско квалифицираните сектори ще има допълнителни 5,7 милиона работни места в продажбите, обслужването на клиенти, секретарската работа, сделките, администратирането и работата с машини. Въпреки това, около 20 на 100 от работещите в този сектор в момента са квалифицирани. Ето какво остава да видите до края на нашата емисия. Девет души са ранени при сблъсък на туристически кораб в моста Tower Bridge. Нов терминал 2 на летище Хитроу отваря врати за пътниците. Девет души са ранени при сблъсъка на туристически кораб в моста Tower Bridge. Корабът за градски круиз Millennium Diamond с 130 души на борда се удари в моста Tower Bridge вчера около 12 часа, съобщава BBC. Корабчето е било в състояние да продължи да плава до доковете Saint Catherine, където парамедиците са оказали помощ на ранените. На борда е имало 126 пасажери и 4 души екипаж. Петима са били откарани в болница, включително 64-годишна жена с наранявания по главата и таза. Мостът остана отворен за движение, въпреки катастрофата. Компанията, собственик на плавателния съд, заяви, че той е бил инспектиран и върнат в централата на фирмата. Новият терминал 2 на летище Хитроу посрещна първите си пътници, съобщава BBC. Ръководството на летището вярва, че чрез поетапно преместване на авиокомпаниите на терминал 2 през следващите месеци ще избегне повторението на хаоса от 2008 година при отварянето на терминал 5. Първият полет от Чикаго пристигна на терминал 2 малко преди 6 часа сутрешно време. В новата сграда, известна като терминала на кралицата, са инвестирани 2,5 милиарда долара. Тя заменя първата сграда, която беше открита от Елизабет II през 1955 година. Първоначално от новия терминал ще се извършват само 34 полета, превозващи 6000 пътници.
Предвижда се обаче капацитетът му да е 330 полета на ден, 50 дестинации и 26 авиокомпании. Това бяха новините от нас за тази седмица от екипа на Актуално и BBR TV. Бъдете здрави! Останете с програмата на BBR. Тя Мирела Величкова. И сме музиканти. Ние правим дрес-код, пиано-бар. Ще споделяме култура, изкуство, духовност. Ще показваме хора добри, мъдри, добротливи. Хора с творческо мислене и намерение. Дрес-код, пиано-бар. BBR TV, България. Да бъдем заедно. Българи свободни, обединени, осъзнати. I can't find my way.
you go away, I feel lost without you. Can't find my way. Бих искала да изкажа специални благодарности на нашите спонсори, които направиха възможно извеждането на 21 деца през изминалата година. Получихме финансови и материални дарения, както и безвъзмездни услуги от много личности и следните бизнеси. NM Web Design – дизайн на уебсайт. N7 Studio – фотографски услуги. Нина Панчева-Киркова – художник. Eurobulk – транспортни услуги. Bright Building Solutions – архитектурен дизайн. Levenes – адвокатска агенция. Brand Pump – развиват търговски марки. Christine – парични преводи. Юлия Арабаджиева и Николай Краменаров. Пандевониум – фотографски услуги. The Body Clinic – козметична клиника. Дуча Замбрини – организатор на партита. Оксагон – информационно-технологични услуги. Озър – ресторант на Оксфорд Стрит. Релиш – кетеринг. Bulgarian Food – български магазин в Лондон. Пламен Бонев – певец, водещ. Антон Георгиев – аниматор. Булгара – танцов ансамбъл. Coquette Girls – ръчно направени бижута. Langham Hotel – хотел на Оксфорд Стрит. Prime Advisors – данъчен консулт. BBR TV – българската телевизия в Лондон. BG Help – български форум за информация за българите в Лондон. BG Ben – български вестник. BG Professionals – група на българите в Лондон. Lydia's Sweet Kitchen – сладкиши. Black Sea Restaurant – български ресторант в Лондон. Z&I Motors – монтаж на коли. Love makeup. Want to spend more time with your family? Then why not turn your passion into a flexible earning opportunity by becoming an independent Avon representative?
It's a great way to earn money, working hours that suit you and your family. Call. Become an independent Avon representative and be part of our team. Където ще ви срещнем с Антоанета Цочева. Тя ще ни разкаже неща, които са свързани с клининг бизнеса в Великобритания. Ще научи доста полезна информация, която се надявам да бъде в полза. Добър ден! Добър ден! Радвам се да се видим, да се запознаем. Надявам се, ще можем да разкажем интересни неща за нашите зрители. Първо, може да ни кажеш с какво се занимаваш из вашата компания повече, с какво се занимава, какви услуги извършва, от колко време е на пазара? Значи, компанията от 13 години. 2001 година, мога да кажа, създадахме компанията. Започнахме с домашно почистване, което започнах аз самата. И стана успешно. На мен беше много трудно да си намеря работа в английски агенции, понеже не знаех английски. И това ми беше идеята всъщност, в момента в който аз си подобра моя английски, да направя компания, за да помагам на българи. Значи идеята наистина беше да помагам на наши момичета, да, българи, българки, за които да се намерят работа. И както вие знаете, до 2007 и до 2014 нашите момичета, както и всички българи, трябваше да бъдат с self-employment, да, едноличен търговец на български, self-employment статут. И така, направих всичко възможно да минеме през... имахме и проверки от данъчните, така че да бъде статута точно self-employment. Да. Нашите чистачки си получават заплащането от клиентите, с което доказваме, че те са self-employed. Те си написват фактура до клиента и си получават заплащането директно от клиента. Значи, компанията започна с мене, аз съм първата чистачка на FastClean. В момента имаме 300 чистачки. Всяка година растем. Мога да кажа единствено, че тази година сме малко недоволни от новите клиенти, новите момичета, които пристигат от България. Може би защото паднаха всякакви ограничения, станаха много претенциозни, записват се да работят за по една седмица, отказват се, това не е работа за тях.
намирам, че явно младите не желаят да бъдат чистачки, което е напълно разбираемо, но само трябва да знае, че дори и за почистващия бизнес е необходимо вече английски. Значи клиентите станаха много взискателни, непрекъснато искат момичетата, които ще им почистват в домовете, да говорят английски. Ние се опитваме да ги убеждаваме, че все пак почистващите услуги са нещо, за което не се изисква английски. Но това са условията вече дори на един минимален английски да се знае. И направихме няколко неща. Тази година предложихме на наши момичета 20 часа безплатно обучение. Да, тук в тази стая, това ни е митинг залата. И предлагаме всяка седмица безплатно обучение по-английски на нашите момичета. Но за съжаление 300 чистачки, които може би само 20 или 30 говорят добър английски. Ако кажем, че 270 не говорят, това значи, че само 10 сметнаха, че имат нужда. За съжаление, имаме чистачки, които са с мен от самото начало на бизнеса и аз съм много щастлива, че все пак има момичета, жени вече, които са с нас. Но въпреки всичко, те все още не говорят английски. Английският, ако живееш с българи, да, работиш. Много е неприятно, защото се чуват така доста от всякъде, че нали, от всички институции ще се започне да е необходим английския. Дори вече и паспорт английски трябва да се явиш на изпит. В Кансела няма да има преводачи, по лечебниците няма да има преводачи. Това се опитват да го, и аз мисля, че те са прави. Все пак ние сме избрали Англия като страна, в която искаме да пребиваваме дори и временно. Значи трябва да знаем дори някакъв минимален английски, да можем да се общуваме с и клиенти, и с всякакви институции в Англия. Така. Предполагам, че смисъл то, освен самото говорене, някакъв път ти ще имаш клиенти, който ще ти изпрати съобщение, текст, меседжи, ами, и ще напише на клиента да го прочетеш. Може би направихме една много мечешка услуга на нашите момичета. Да. Понеже на мен беше много трудно, когато аз не разбирам английски. Аз се мобилизирах и сама се го научих, но приведах ми абсолютно всичко възможно в клининг бизнеса, да, в индустрията. Всичко го приведахме по думички на български и английски. И нашите момичета в офиса помагат непрекъснато, превеждаме и изпращаме съобщения на клиенти и комуникацията, ние сме по средата и може би ние ги научихме малко да мързелуват и те знаят, че могат да разчитат на нас и за това решават, че ние им трябва английски. А колко горе-долу думи би трябвало да знае един човек, за да работи като клиник? Смисъл, те са различни нива, който иска да започне. Какво ще трябва? Колко думи? Сигурно имате и речник направен? Да, имаме направен речник, имаме си една малка книжка, която е необходима у всеки един, едно момиче, което почиства да има в себе си. Може би към не повече от 50 думи. Не, това е направо, да. И въпреки всичко, много подчертавам, че те дори и това не се стараят да научат, но това е. А за услугите, като казахме... Като услуги, да. Значи ние започнахме от домашното почистване и понеже клиентите бяха много доволни от почистването, започнаха сами да ни търсят и да ни предлагат. Имате ли някой, който може да ми изчисти прозорците, някой, който да ми изчисти мукета, можете ли да дойде да ни изчистите офиса или магазинчето? И всъщност ние така се разраснахме. От домашно почистване започнахме да миеме мукети, за което обаче е необходимо да бъде мъж. Това е мъжка професия, защото машините са много тежки и професионални. И все пак е необходимо и превоз, за да могат да се отиде до местото. На местото. По същия начин е с прозорците. Значи прозорците ние имаме професионална машина, дори има много малко места, които се чистят ръчно, всичко друго е с... Машина. Понеже големите сгради, високите сгради трябва да се почистят с високи... с този еквипмент, който е инсталиран в ванчето на нашите момчета. Почистваме дивани. Почистваме подови настилки, които не са само мукети. Значи,
на български хардфор. Това може да бъде балатуми, плочки, мрамори, също градински отвънка пред патио за драйвуейс. Това също се изисква специални машини. В момента предлагаме и сервис, който е професионално почистване на печки. Отново се изисква превоз, отново нашите момчета го правят. Да. Имаме си няколко тимчета, с които работим с различни агенции за недвижими имоти. Задължително трябва да имаме превоз, за да може да се превозва еквипмента като просто пачки. Да. Имаме си няколко тима. Отново в този тим работят мъже, не са само жени. Винаги тимът е една жена и един мъж. Значи не е само женска професия, има и мъже. Значи говорим, това са другите отклонения от нашата добавки, може би, към нашия домашно почистване. Домашното почистване е един вид, с който ние започнахме. След това започнахме да предлагаме сервис към почистване на различни офиси, на магазинчета, с различни агенции. Пак е почистване, нали, по домове, да. Но е вече преди нанасане на наймачели и след нанасането, да. След изнасянето на наймачелите, където отново почистването е доста тежко. Много е изхвърляне, правиме ремувал вече, както започнахме ремувал на български, изхвърляне на отпадъци и преместване може би на багаж от едно место на друго, както и градинарство. Да. Това всичко е добавено вече към сервизите, които предлагаме. Много ми е популярно сега и почистването на офиси. Момичетата, много от нашите момичета, които работят през деня по домовете, искат да имат допълнителна работа. Това е много приятно за тях, защото малко по-лесно е почистването на офиси, отколкото домовете. Да. Нали, изискванията все пак при нас винаги са били високи, за да не губим клиенти. Много е неприятно, когато губим клиенти поради това, че сервизът не е предложен, не е направен до... А такива неща се случват. Какви са причините, за които някой ваш работник може да стане, да направи нещо? Причините са, в началото се стараят много повече, след това явно свикват с работата, започва да мръсва и си казват, за толкова пари аз това ще направя. Въпреки, че не се случва при всяка жена или при всеки чистач, но се случват и често имаме оплаквания и вече нашата, понеже пазара стана, го изисква това нещо. Да. Конкуренцията е голяма, голяма е конкуренцията и ние при всяко едно оплакване вече връщаме чистачите да си свършат работата. Имаме си супервайзор, жена, която е съзнесена от началото на бизнеса с мене, която работи, казва се Светлана, работи през сърце, много, много през сърце е приела работата. И тя, колкото за както работи за компанията, така работи и за момичетата, защото много пъти, много често напоследък се случват клиентите, също станаха много претенциозни, много взискателни, дори се опитват да послъгват и да набеждават нашите момичета. Затова ние при много такива критични ситуации, при много ситуации, в които е обвинено момичето, че е счупило нещо или нещо не е направено, и така изпращаме супервайзор да провери и много често се случва, че чистачката е права, пък клиентът е прав. И много са неприятни ситуациите, но това е наистина пазара в момента. Това се случва последните няколко години. Клиенти дори си букват чистачи, само и само да използват нашата застраховка, да използват. Затова, ако някой е решил да си прави бизнес самичък, бъдете внимателни. Английският трябва да ви е много добър, защото не знаете при кой клиент ще попаднете, да. В какво ще ви обвини. За да не можете да излезете после тази ситуация. И трябва да се огледат винаги всяко едно пропъти, всяко една сграда, къща, трябва да се прегледа много добре преди да се започне да се чисти. Защото ако видиш нещо, че не е както трябва да се сигнализира. Да, трябва да се спре, да се работи, докато не сигнализираш нали, клиента. Или ако е с нас, те се обаждат на нас, ние да сигнализираме, работата спира, докато не се оправят. Защото имали много ситуации, в които клиента просто се опитва
да набеги чистача. За жалост е така. Нищо и в такива случаи да... смисъл как се развиват често? Някаква се ли на съд се отиваш? Ходили сме на съд, скоро бяхме на съд. При едно от нашите момчета почистваше софа, за която той не ни се обади. Това беше съвсем в началото. Да. Защото в началото те си мислят, че всичко е много лесно. Значи от тук идва грешката на българина. Почистването е нещо много елементарно. Всеки може да го прави, никакъв трябва. И когато се започне, те всичките разбират, че не е така. Първо е много тежка физическа работа, второ ти трябва опит, минават 1-2 месеца, докато стигнеш тази бързина и докато стигнеш качеството на работа. Затова ние преди да пуснем някое момиче на нов адрес, те минават тренировка пред нашия супервайзор. По два пъти понякога се налага, защото опитът ни е показал, че не можем да дадем на нов чистач, нов клиент. И ние ще го загубим. Да. Задължително минават практическа тренировка, както и тук в тази стая. Те гледат филмчета, как се почиства, тренираме ги наистина добре, за да се получи връзката клиент-чистач и да този клиент да остане доволен и да е с нас дълго време. Така да са конкуренция, трябва да приложите на трябва клиента. Да нещо, което наистина го няма, да речем, при другите почистващи компании, особено при малките, които са и много нелегални. Много е неприятно, че идват момичета българки. Радвам се, че идват и се молят за работа при нас, да. Защото им са чули, че сме дългогодишна компания. Славим се с добро заплащане, славим се с това, че сме честни. Да ни разказват всякакви историйки за малки агенции, които всъщност офисчето състои от един човек, дори и не са постоянно в техен офис, който или може да бъде в къщи офиса, не им се запълват, плащат се някакви минимални смешни суми. Няма да споменавам на различни конкурентни имена, нали, ще се опитам да съм дискретна, но радвам се, че при нас идват много момичета от други агенции и ни се молят, защото са чули добри думи за нас. А в момента има ли голямо смисъл, повече ли е предлагането от търсенето, гледна точка, има ли достатъчно работници, които ако ви трябва да намерите лесно? Работници има, просто е много трудно да се изберат вече кои са качествените от януари насам. Та ще го питам, има някакви разлика? Има голяма разлика, значи момичетата просто не и жените, ако ги сложим, новите, които идват от България, явно не са толкова нуждаещи от работа. Просто някаква временна ситуация, за 1-2 седмици, почват нещо друго и при нас се получават много-много така големи разминавания с клиентите, с тези момичета. Имаме доста напускащи чистачки в момента, всеки се опитва да се намери някъде друга да работа. А успявате, смисъл, и то се предполагаше, че когато имаш право да работиш навсякъде, всичко много хора ще се опитат да се намерят. Въпрос е дали го успяват от гледна точка, че трябва пак език, трябва ти си вид, опит, квалификация, ти ги нямаш. Да. Не смятам, че... не мога да ви кажа. Няма да се връща пак обратно. Единствено, много от тях при напускането си казват, всъщност това се случва последния месец. Да. Сега този месец имаме така доста напускащи и казват, може ли, нали, да си запазиме депозита. Нали, то всъщност пред нас няма депозита, се запазва първото плащане. Да. Значи минават всички на офис за плащане, им запазваме една сума от 100 паунда. Те трябва да си предадат ключовете на клиентите и тогава да си получат. И те казват, моля ви се, запазете ги тези пари, ако можем да се върнем, нали? Ако случайно нещо не успеем, да се върнем до 1-2 месеца. Но не се връщат в България, повечето са в Субита. Има и такива, които се връщат в България, да. Поне това е причината, която се казва на нас. Лошото е, че при такива напускащи има и много, които се опитват да работят частно при нашите клиенти. И... което, както всеки един договор, нормален да забранява, да. А на всички договор е преведен на български, не само на английски, преведен е на български и при всяка една регистрация се обяснява, показват се дори снимки на такива момичета, които са хващани, показват се съдебни решения, че ние сме печелили дела, за да спрат момичетата. И не само за това, значи нашата комисионна винаги е била една и съща от години, откакто сме създали компанията 2 паунда на час. Така че клиента решава, ако е доволен от момичето, да се отиде. Да. Така че те нямат нужда защо да не взимат клиентите, но какво решават те? Защо ако моята приятелка го е направила с някоя друга агенция, да не го направя и аз?
И те забравят, че точно след няколко месеца могат да ги загубят тези клиенти, защото се е случвало. Дори са връщали при нас момичета, но ние вече сме разбрали, че те са работили на часто и решаваме, че няма да работим да. С тях. Клиенти дори са се връщали и така самите клиенти, както и чистачки, сме хващали след известно време, че работят заедно и въпреки всичко се връщат при нас. Да поясня само, че някои от зрителите ще си помислят, че кажат защо да не го може. По принцип практиката в Великобритания е такава. Ако имаш един договор, аз също си имал с компания, те ми казват, когато ти спреш да работиш с нас и една година нямаш право да работиш в района, тази професия, която е конкурентна на нас. Другото да дам пример с агенции. Ако дадена агенция пусне и обява, че търси човек и найме човек, ако реши този човек после да го найме компанията директно, тя плаща около 3-4 хиляди паунда на самата агенция, за това, че е осигурил персонал. Тъй, че това си е нормална практика в Великобритания, няма нищо, което да се да е по-различно от самата практика. Има договор, значи ние това им обясняваме при всяка една регистрация. Ако те са честни и откровени с нас, както благодаря на всички жени, които са били с нас от началото на създаването на компанията. Благодарение на тях ние съществуваме. Да. Благодарение на добрите жени ние съществуваме. Защото както имаме непрекъснато и всеки ден неприятности и оплаквания и момичета, с които ние не можем да работим, така имаме чудесни жени, които просто са нашето лице на компанията. Значи в момента мога да кажа, че болшинството от нашите клиенти са repeat business, което означава, че те се връщат да ни отново, използват да. Отново. Понеже името вече се е доказало на пазара, Fast Clean, клиентите не търсят само по име. И това говори, че въпреки всякакви неприятности, които сме имали с български жени, има много добре жени. Основно българки работят при вас или почти са само българки. 90% са българки, имаме румънки, имаме малко от Латвия, от Литвения и имаме няколко поликини, но обикновено са большинството са българки. Аз съм гордея с това, че предлагам работа на българки. Да, въпреки, че съм много тъжна, когато се случва. Често, почти всяка седмица разбираме, че някой момиче работи частно с клиенти. Е много мъчно, особено вече и за моя офис състав, с който са гордея и те непрекъснато го изживяват така много неприятно и казват, толкова сме им помагали на тези момичета, защо ни лъжат. Много е неприятно и непрекъснато се опитваме да си говорим интелигентно, професионално и с тях и да им се обясняват все пак един офис да съществува. То си има разходи. Значи започва се от маркетинг, стига се до телефони, до заплати, найми за застраховки, да. Найми на офиса и така нататък. Всичко това нещо е свързано с разходи. За съществуване на агенция трябва да се поддържа. Ако ние не можем да не взимаме 2 паунда комисионна на час, няма да съществува агенцията. Агенции в много бизнеса, не само при вас, просто агенциите винаги го има и ще го има. Това е, да, има хора, по някакъв път им трябва някой само за веднъж за 2 пъти. Така, друго само да вмъкна, че доста хора си мислят, ще направя бизнес, ще създам сайт, ще стана на първо място. Много често ми се случва някой да ме пита, когато създаваме сайт, как мога да стана на първо място и си мисля, че е така, ще стане. Не, това минава години, просто особено в Google, за да излезеш на първи страници, да намериш клиенти, въобще не става лесно с притиране на 1000 рефлета и да си един сайт, който може да се направиш лесно, няма да направиш успешен бизнес. Не можеш. Значи конкуренцията е голяма, както и Google се променя непрекъснато. Да. Значи няма маркетинг компания, която да ви гарантира да сте на първа страница дори в Google, както и маркетинг компания, която да може вие да си позволите да я платите, да. Защото сумите са огромни. Значи аз имам мой маркетинг отдел, с който се занимаваме, защото стигнах до извода, че няма маркетинг компания, която да поддържа на FastClean сайтовете и затова си ги поддържаме ние. Ага. Ние си поддържаме сайтовете, за да можем да имаме работа. Какви документи се изискват, примерно някой иска да работи примерно към вас, освен английски, да знаеш insurance номер се изисква в случая? Значи преди януари вие всички знаете, че трябваше да имаме жълти карти. Да.
Това е хубавото и с това се славим, че ние взимаме момичета, които са без документи, но тук в офиса имаме едно момиче, което помага и регистрира всякакви документи. Значи преди януари ние сме се занимавали с това нещо и затова всички момичета бърнаски с документи. А от януари наистина само е банкова сметка задължителна, да. Което също е вече много трудно. Чуваме, че е много трудно, но... А вие помагате ли някакъв? Да, начин, ние помагаме. Защо? Защото Fastclean работи с HSBC от 13 години. Моето име в нашия бранч просто съм известна и благодарение на мене всяка една наша чистачка получава банкова сметка. Което е... Так, благодарение на мене, да, сметката само с референция от мен само. Да, то някой трябва да гарантира, това е историята, защото да гарантира. Ако нямаш никакво досие, да. И това, и след това е иншуранс номера, който ние букваме, нашото момиче от офиса се ангажира да организира веднага интервю, да се букне по телефона, за да може да се отиде на место за интервю. Това е вече наистина само иншуранс номер и банкова сметка, но при нас чистачите продължават да бъдат self-employed, така че след това трябва да стане регистрацията в Tax Office. А такива референси, смисъл, ако дошъл човек от България, просто някакви референси биха ли в полза, ако дойде, ако е ново дошъл, иначе Великобритания, ако работи, ако имаш и други клиенти, също ще... Това е много хубаво да имат препоръки, защото ние също изискваме да имат препоръки, дори от България, за да проверим дали как всъщност, къде и какво са работили. Да. Хубаво е да се има препоръки, но при нас момичетата, които идват напоследък, са вечно, са непрекъснато познати на познати, да. Наши момичета. Някакъв. Това е най-добрият препоръката на наши момичета, за нови момичета е така много, много приятна при нас, защото по този начин знаем, че новите хора ще са, въпреки че никой не може да гарантира. Да. Метен, доста съм чел по форумите случаи, когато твои колеги се оплакват на или българка, работила веднъж или два пъти и се оказало, че в местото, където работила, откраднала часовници и пари и после не могат да я открият, даже искат помощ от нас. Това сигурно и при вас се е случвало. Случвало се, да ви кажа честно, не мога да кажа, че нещо е изчезвало. Това се случва, случаи са... Първите години, един единствен случай съвсем в началото, и понеже няколко клиента се обадиха за една седмица, чак тогава повярвах аз лично на клиентите, че нещо се случва и аз отидах на место да проверя. Затова искаме доказателство за адреса, да знаем всяка една частачка къде живее. И се надяваме, че това, което ни показвате, все пак, защото ние наистина не ги посещаваме по домовете, за да знаем дали действително те живеят на този адрес. И така всъщност аз разбрах за това момиче, че... Наистина ги беше взело нещата, просто имаше нужда, имало е нужда от пари, защото беше на наркотици. Това също не можем да го преценим, когато регистрираме някой. Втора интересна случка е приправене на чек на клиент с подпис и се хваща, че беше в приятела на момичето, на 1500 паунда беше приправен чека. Други такива ситуации, когато вече нещо е изчезне, ние се помагаме на клиента да се обади в полицията и когато се намеси полицията, от тогава не сме чували нищо, но щеше да се чуе. Не, нямаме някакви такива страшни... Значи, това е една от причините, аз искам да попитам другия въпрос, беше какви са причините, които може да си губиш работа. Значи, едно от нещата е, ако не се справиш с задълженията, клиента да се оплаче, да каже... Така и така, много често наско момичетата се опитват да ги трубят. Преценят, че тази една къща мога да изчистят вместо 3 часа, да изчистят за 2 часа. Вземат парите за 3 часа, а са стояли 2. И много често клиентите ги хващат. Ние имаме такава мониторинг система, за която чистачката трябва да набере нашия номер и когато излиза пак да я набере. Често избягват да го правят, но клиентите искат репорти от нас, да им се показва, че те са били за точно тези определени часове, защото не се пак плащат на час. Много често, почти всеки ден се случва чистачка хванат. И тогава ние трябва да я върнем, да работи 3 часа безплатно. Това все пак е някакво малко наказание, което измислили ние да наложим, за да има някакво уважение към клиента, защото все пак има... Това си е жива лъжа. Не можеш да вземеш за 3 часа, пък си работил 2 часа. Кражба, един вид. Това си е кражба и лъжа. Значи двете са чутани във една. При тези трудни времена, както пазара, да загубиш един клиент, да годиш за това, защото те после не се интересуват коя е тя.
тя представлява вас. Представлява компанията. Това се опитваме да им обясним на всички, че те са нашето лице. Те са нашето лице. Те не знаят мен много. Да, може ако иска клиента да напише Антонета, да ме види, да ме види онлайн. Вече имам снимка, но по принцип, те когато разговарят с моя офис състав, те не виждат снимки на, на моите хора в офиса, те не знаят с кого разговарят и нашето лице всъщност са нашите момичета. Ако те се представят добре, много е хубаво, когато получаваме препоръки от един клиент, препоръча на негов приятел нашата компания и по този начин ние създаваме работа на ново момиче, което ще дойде в Англия или което просто ще има нужда от работа. И аз може би тук ще използвам момента, ако наистина истински българи слушат този разговор, след като сме в Англия, ако ние се поддържаме, както всички турци, както всички гърци са заедно и си поддържат техните комюнити, които те са, както се наричат, може би затова са оцелели. Ако ние се поддържаме и ние работим заедно, честно и откровенно, мисля, че много може да се постигне и много може българи да работят в Англия. Не само в нашата индустрия. Това става въпрос за всяка, за всеки един бизнес, който, зад който стои българин директор. За всеки един бизнес. Значи, замислете се, ако искате да работите при българи, защото уважението към работодателя е много важно. Ако вие, всъщност, вие идвате да молите за работа, а не ние да търсим чистачки или каквато и да е професия. Всеки един българин си търси работа при българин, защото е по-лесно. По-лесно, да. При това положение, след като идвате при нас, уважавайте ни по същия начин, както бихте уважавали една английска компания. Защото това нещо, каквото и да е, при англичаните нищо не върви. Защо трябва да върви при нас? Защото само българина, защото е българин директора. Все пак ние сме компания, регистрирана в Англия. Не сме българска агенция, а сме компания регистрирана в Англия, ние плащаме данъци в Англия, спазваме всякакви права. Аз мога да кажа, че са много малко българските почистващи компании. Ние от моите колеги Сени Клин, с които ние непрекъснато поддържаме връзка с Николай, сме регистрирани официално и плащаме данъци в тази държава. Значи с това можем да се гордеем. Че сме, всичко е проверено по законите на Англия. Значи, ако някой иска да работи при нас, поне ще работи с компания, която е официално доказана, establish от 13 години в Англия. Да. Нещо, ако може да препоръчаш на хората, които са примерно в България и гледат това или мислят да си пробват, нещо съвет преди да дойдат на пазара, да търсят работа и като клининг, какво да имат на предвид, смисъл, много често се случва някой да се разочарова и да си кажат, що е да има, всеки работи като чистач, лесно е. Значи, ако говорим само за почистване, в сферата, в която аз работя, значи, наистина, който трябва наистина хората да се нуждаят от тази работа, защото не е приятна. Физически тежка е работата. Значи, който си мисли, че почистването е лесно, не дейте, пригответе се за тежка работа. Ако не сте я вършили тази работа в България, ще ви отнеме поне от 1-2 месеца да свикнете. Ще сте по-бавни, трябва да приемате критика, ако работите сами частно, дори от клиентите си, ако работите с агенция, от агенцията, но ако искате да се научите, няма абсолютно нищо трудно. Просто всичко си е до желание на човек и наистина, ако имате нужда от работа. Ако не знаете език, това е единствената работа, която една млада жена може да работи. Ние работиме с мъже дори, защото може би е по-леко от строителството. Да. И много от нашите момичета, жени си доведеха техните партньори и работят по двойки, защото наистина е по-лесна работата от строителството. Значи какво трябва да ви кажа, ако не познавате никой в Англия, ще ви е малко трудно. Трябва да имате някой, който да ви намери квартира, защото за да дойдете в Англия и да започнете някъде на работа, агенции колкото искате, може в интернет да се намерите, да си пуснете и CV, че си търсите работа, да дойдете, но без квартира. И както казахме, само да вметнем, че първото заплащане се задържа стопално за това, когато свърши, трябва да имаш възможност да ни разчиташ на тези заплащане. Да, точно така. Значи, или трябва да имате някакви спестени минимум 500 паунда, за да се намерите
квартира, да, като една стая някъде в къща, за която може да си платите депозит, както и наем, да имате пари, трябва да се предвидите за транспорт, както и за храна. Просто минимума, който аз казвам, е 500 паунда. Най-добре е да си имате 700 повече, ако нямате познат. Вече ако имате познат, аз мога да ви кажа, не че искам да захваля, но съм от Карловския край, и много мои приятели, мои съученици ме намират по Фейсбук и ми пращат имейли, и поне съм помогнала на 30-40 човека, с които идват без всякакви средства, с които сме ги поели, имаме си и наши къщи, които ги даваме под наем, и сме ги поели от всякъде. Може би от 90% от тези хора са много благодарни и са едни от най-добрите работници. Да. Особено когато имаме големи проекти, както това лято с студентските общежития. Това са първите хора, които са до мен денонощно. И е много, много е хубаво, когато имаме такива хора, които са всеотдайни, които са оценили какво сме направили за тях. Те са и дошли в Англия без... То трябва да се обичаш работата и да работиш желание. И че няма странна работа. Чистач, не чистач, това е професия. Не трябва да я пренебрегва, защото тя ти изкарва приханата. И винаги започва някой от нещо, както и ти сама. Ти си започна, после си имаш бизнес. Не може. Някои хора идват и си казват, аз в България съм работил, това съм бил шеф и така. Значи, ако трябва аз да кажа какво съм била в България, аз също завърших хранително-вкусовия институт в Пловдив. Бях технолог в Карловския месен комбинат. 3 години, значи била съм менеджер на 40 човека, аз също трябваше да работя като чистачка. Много беше неприятно, болно, защото има клиенти, които могат да те унижават, но в края на краищата приглъщаш, аз имах нужда от тая работа и така стисках една година да работя като чистачка. Който си смея най-накрая, смея така, най-накрая. Значи, наистина, просто когато имаш нужда от работа, може да, не трябва, няма срамна работа, разберете го, няма срамна работа за никой. Ако ти имаш нужда от работа, няма срамна работа. Само да помним, колко горе-долу може да очаква една чистачка на час и на седмица, да, ако е заборена да печели, да може да се направите сметка, защото по някой път те идват с големи очаквания и се оказва едно, че разходите са високо, другото, че парите не са толкова, колкото те са чули от някакъв. Значи, мога да ви кажа, че една чистачка, ако има плътно запълнена от 40 часа, 40 до 50 часа, да, може да изкарва до 1300 паунда, 1400 паунда. Мога да кажа, че имам... Това на месец. Да, на месец говорим. Значи, пред нас заплащаното е започна... Имахме от 650 миналата година, сега се опитваме на 8 да вдигнем цените за чистачките, които са за домашно почистване. Имаме къщи на 9 часа, на 9 паунда на час, момичета получават. Значи, гордеем се с това нещо. Цени, да. Това са добри цени, както хората, които ходят на one-off, на единични почиствания. Ние работим и с Camden Council, имаме много мръсни клиенти, които могат да ви кажа, момчетата получават по 10-12 паунда на час, защото просто са вредни, но гордея се, че хората, които наистина много работят при нас, успяват и взимат, имаме хора с по 1400-1500 паунда заплата, но наистина работата е много. Просто работата е тежка. Благодаря много. И аз благодаря. Пожелавам успехи и да продължават и все още да се разрастват и все още българи да има, които да могат да намират работа с вас. Благодаря. Да, не че с програмата на телевизия Българ.
Той е Петко Савов. Тя е Мирела Величкова. И сме музиканти. Ние правим дрес-код, пиано бар. Ще споделяме култура, изкуство, духовност. Ще показваме хора добри, мъдри, талантливи. Хора с творческо мислене и намерение. Дрес-код, пиано бар. PVR TV, България. Да бъдем заедно. Българи свободни, обединени, осъзнати. Play!
Бих искала да изкажа специални благодарности на нашите спонсори, които направиха възможно извеждането на 21 деца през изминалата година. Получихме финансови и материални дарения, както и безвъзмездни услуги от много личности и следните бизнеси. NM Web Design – дизайн на уебсайт. N7 Studio – фотографски услуги. Нина Панчева Киркова – художник. Eurobulk – транспортни услуги. Bright Building Solutions – архитектурен дизайн. Levenis – адвокатска агенция. Brand Pump – развиват търговски марки. Christine – парични преводи. Юлия Арабаджиева и Николай Краменаров. Pandevonium – фотографски услуги. The Body Clinic – козметична клиника. Дуча Замбрини – организатор на партита. Оксагон – информационно-технологични услуги. Озър – ресторант на Оксфорд Стрейт. Релиш – кетеринг. Bulgarian Food – български магазин в Лондон. Пламен Бонев – певец, водещ. Антон Георгиев – аниматор. Българа танцов ансамбъл. Coquette Girls – ръчно направени бижута. Langham Hotel – хотел на Оксфорд Стрейт. Prime Advisors – данъчен консулт. BBR TV – българската телевизия в Лондон. BG Help – български форум за информация за българите в Лондон. BG Ben – български вестник. BG Professionals – група на българите в Лондон. Lydia's Sweet Kitchen – сладкиши. Black Sea Restaurant – български ресторант в Лондон. Z&I Motors – монтаж на коли. Makeup. Want to spend more time with your family? Then why not turn your passion into a flexible earning opportunity by becoming an independent Avon representative? It's a great way to earn money, working hours that suit you and your family. Call. Become an independent Avon representative and be part of our team. Thank you.
Здравейте, приятели на BBR TV! Аз съм Мария, а вие отново сте с нашето предаване Да ни е сладко. Днес ще гостуваме на една българка, която е от доста време тук и която ще ни изненада с нещо различно, не българско традиционно ястие. Здравей, Ева! Здравейте, добре дошли! Много се радвам да ви видя! Здравейте! Ще запознаем нашите зрители с теб и с твоето кулинарно умение. Да, разбира се, заповядай. Да започваме. Да, разбира се. Какво ще ни представиш днес? Днес съм решила да представя на зрителите мексиканска храна. Нарича се фахитас. Тя е много популярно, ястие в Мексико. Нека да обясня какво ще ни е нужно. Самото ястие е много лесно за приготвяне. Общо взето се използват свежи продукти, като кой каквото има, зависимост дали някой е вегетарианец или хората, които обичат месо. Аз съм решила днеска да ви приготвя ястието с пилешко месо. И затова нека да започнем да ви покажа продуктите. Точно така. Едно от най-важните продукти, това е чушчицата. Чушки, колкото по-различни цветни са, толкова по-добре и интересно, да. Предполагам. Абсолютно. Да. Това е една от основния продукт, основния зеленчук на това ястие. Между другото и за мексиканската кухня това е един от типичните зеленчуци. Да, абсолютно. Те обичат да слагат в ястията си чушки. Също така лук. Аз предпочитам червения лук. Всеки има право, да. Всеки има право да избере какъв лук може да използва. След което ще ни трябва зехтинче, някъде може би около 200 грама, може и по-малко, зависи нали, колко обича. Да. Така. Това е пиленцето, което предварително съм го нарязала на ивици, овкусила съм го със сол, черен пипер и лайм. Лимонче, едно. Колко време трябва да престои в тази марината? Минимум някъде може би около час в хладилника. Минимум час? Минимум, да. За да поеме аромата на всички подправи. Аз съветвам нашите зрители минимум един час. Да, какъв е грамажа на пилешкото месо? Значи около 450 грама, 500 грама пилешки гърдички. За колко порции? Излизат някъде зависимост от, значи, около, може би, за 4 човека ще бъде достатъчно. Чудесно. Да, 4 порции. Да. Да, добре. След което чиз чедър, кашкавалче, да. Морска сол. Доматен сосче, което е специално за фахитаса. Значи, интересното е, че в повечето случаи е много люто това сосче, но тъй като моето семейство не обича много лютивите храни, аз купувам отделно доматено сосче и си го вкусяваме с черен пипер, както ние си искаме, да. И с допълнително пиперче. Има ги готови доматени сосчета, да. За фахитас в супермаркетите, но аз ги избягвам. Да, защото тази причина са типично люци за мексиканската, да, кухня. Да, точно така. След което ще ни трябва ето също едно допълнително овкусяване за фахитаса. Също готово, точно така, в плитчета се продават. Специално микс някакъв. Да. Не знам какво има. Вътре пише, примерно, има различни съставки. Може би задължително има сол, има... Има кимион, рига, картарион. Точно така. Защото това са, да, типичните подправки за мексиканската кухня. Именно, точно така. И едно от най-важното нещо,
Това е тортилята. Също специфично. Да. Традиционно. Традиционно хлебче от царевично брашно. Да. И е много вкусно, ние много го обичаме. И аз специално, за да стане още по-вкусно, му слагам малко масълце. Чудесно. Масълцето и става прекрасно. Така. Сега ще видим как приготвяш всичко това. Да, започваме ли? Да, започваме, като през това време аз ще те поразпитам малко за теб и за твоите навици и така различни страсти и желания. Добре, нямате проблем за това. Включваме си котлончето, приготвяме си така една средно голяма купичка, за да може да побере всичките зеленчуци, включително и пилето. Много е важно в фахитеса, в това ястие, да не бъде всичко препържено и приготвено. Важното тук е зеленчуците така да бъдат сготвени, че да бъдат леко хрупкави. Това значи полусурови, да. Това е много важно. И е много сега. Так, точно така, защото ние не пържиме точно както си пържиме, ами просто леко като задушаване се получава. Задушаваме зеленчуците и така се запазват всички витамини вътре в зеленчука и е много здравословно. Именно. Чудесно. Започваме с... Добре. Сипваме зехтинчето. Няма проблем, това е зехтинче, здравословно. Докато загрее котлончето, искам да обясня за пилето. Около 400-500 грама пилешко филенце, както обясних преди това, то е вкусено. Минимум 1 час в хладилника с 1 лайм, черен пипер и сол. Преди това съм го нарязала на ивици. На ивици да бъдат просто не купчета, ами пилешкото месо да изглежда на ивички. Влагаме вече в... И го готвим, докато стане и от двете страни беличко. Да не е много запържено и да няма коричка от нито една от страните. Всъщност да промени цвета си леко, да побелее. Да, леко да побелее. Ето го пиленцето, започва да се запържва лекичко. Някъде може би около 2-3 минути ще ни е достатъчно да бъде готово. След което преминаваме към чушчицата. Чушките са 3 на брой. Те също трябва да бъдат разрязани на ивички. Гледаме големината горе-долу да бъде същата като на пилето. По памет. Ето, някъде около такива размери бъдат чушки. Зеленчука, аз мога да ти попитам, откъде е тази любов към готвенето, към кулинарията? Първо обичам да готвя за семейството ми, което е много важно. За гости също много обичам да готвя. Значи обичаш да посрещаш. Да, обичам да посрещам много. Другото, което е, аз когато дойдох преди години в Лондон, ходих в специална академия за английски. Аз знаех да говоря английски, но не чак толкова добре, колкото всеки един българин си мисли, нали, в повечето случаи. Че го знае. Да, искам, да, точно така. И в тази академия аз се запознах с много интересни хора, много добри приятели, до ден днешен си останахме, които са от различни националности. Аз се запознах. Да. Имам приятелка от Бразилия, много добра приятелка, вече толкова много години сме с приятелки, си поддържаме отношение. Имам приятелка от Бангладеш. Имам приятелки от Испания, имам приятелка мексиканка. Чудесно. Благодарение на нея съм се научила тази прекрасна храна. Това
това прекрасно ястие да го готвя. Извинявай, че те прекъсвам, само да кажа, да поясня на нашите зрители, ако ви прави впечатление, чушката е нарязана на доста големи ленти. Точно така. Това се прави с цел самия зеленчук да не се скапе, докато се приготвя. И да се запазят витамините. Абсолютно. Следващото нещо, което е много важно за ястието, това е лукът. Също трябва да го разрежеме на големи, колкото се може, на по-голями ивици. Ето, горе-долу, аз го правя на, да речеме, горе-долу гледам. Лука не е много голям, затова достатъчно е един или два разреза. Да. Колкото по-едро, толкова по-добре. Както обича, но аз съветвам горе-долу да са на такава големина разрежите на лука. Така, и продължи да ми запознаваш с твоето обитие. И когато, когато се заговорихме, знаете ли, ние жените обичаме да се говорим за храна, повечето от нас. И тя ме попита, освен като българка, тя беше чувала много малко за България. И естествено каза, извини ме за това нещо. Чувала се само, че е някъде в Eastern Europe. Да. Може ли да ми кажеш нещо повече? Примерно като България. Аз и обясних абсолютно всичко за нашата култура, за нашата храна. И след което, естествено, аз я попитах и нея, нали, за Мексико, за храната там. И така, и си разменихме си много полезна информация една за друга. Да. И аз си казах как може да си направи баница. Нашето традиционно ястие. А пък тя ми каза как да готвя днешното ястие. След като сме оставили, след като сме нарязали абсолютно всичко, оставяме някъде около 1-2 минутки да се задуши зеленчука и пиленцето вътре в съда. Затваряш ли съда? Не. Ако го затворя, ще се... Абсолютно, да, ще омекна. Ананас ти трябва хрупкави. През това време подготвяме фурничката, която аз съм я сложила на 180 градуса. Загряване предварително, да. Така. И трябва да си подготвя хлебчето. Ето тук. Като... Както обясних, за да бъде по-вкусно, аз го намазвам малко с масълце. Всяко едно по-отделно. Зависи кой колко обича. Аз го обичам добре и богато намазано с масълце. Подреждане го. Може да, ако е достатъчно така голяма тавичката, може да сложим две. Мисля, че за началото са ни достатъчно. Mm-hmm. Аз ще сложа две, за да видите като пример как ще бъде. Всичко това, което ни разказа, безспорно обогатява всеки един човек. Да. И като познания на друга култура, и други традиции, и кухня, а също така и като познаване дори на подправките, които са специфични за всяка страна. Да. Така че при всички положения това ти е от полза. Ще бъде от полза и на нашите зрители, съм убедена. Дано да бъдем да сме полезни. Защото за първи път представяме нещо по-различно. Ами ще бъда щастлива, дано нашите зрители харесат това ястие, а ние много го обичаме. Моето семейство и затова аз доста честичко го готвя. Ето, 180 градуса, слагаме двете питки вътре,
в фурничката. За най-много, най-много около 3-4 минутки, в зависимост от фурната, нали? Аз съм 180, да. Просто колко да се загрее и да поеме масълцето вътре в самата питка. За топ, нека да погледнем. Да, абсолютно точно така. Ето да погледнем нашето ястие, какво става с него. Значи, готви се перфектно, мирише много вкусно. Сега вече идва момента тук да сложим сошчето, да сложим специалната подправчица за мохитоса. Ето сега дойде вече времето за сошчето, за специалната подправка за фахитоса, за нашето ястие днес, солта. Сега вече ще го опусиш след като е почти готова зеленчука. Точно така. Да, ето, значи зеленчуците са все още хрупкави. Слагаме соста. Между другото, доматите, скъпи зрители, стягат зеленчука и няма да го потребят повече да се умекне. Да умекне, именно. Не повече от 200, може би 200-250 грама доматено сошче. Бъркаме. Овкусяваме със специалната подправка. 2 или 3 щипки, кой както иска. Зависи от вкуса. И сол. Съжалявам. Морски сол. Че е достатъчно. Не бива да се прикалява за това. О, разбира се, да. Още повече соса, предполагам, е окусен с сол, така че е достатъчно. Мирише страхотно. И изглежда страхотно. Да. Не знам дали има някой, който може да устои на тази храна. Интересно, истината, аз не съм готвила никога мексиканска храна. И да, запозната съм с мексиканската кухня, но не съм практикувала никога. Така че ми е нека много интересно. Нека да погледнем нашите хлебчета. Ами, горе-долу, може би да изчакам още една. Сега вече нашето ястие е готово. Аз казах, че някъде около 3-4 минути, около 3-4 минути до 4 минути максимум ни е нужно зеленчуците просто да бъдат готови заедно с пилето. Ето го пиленцето. Беличко е и от двете страни. Може да покажем. А пък зеленчуците хем са сготвени, хем са поели доматеното сошче и аромата, хем пък са леко хрупкави. Докато чакаме да стане хлебчето, в това време аз ще подготвя специална добавка, може би, или по-скоро да го кажа разятка. Като разятка, да. Също много известно ястие. То не по-скоро ястие, то е... Добавка към ястие. Да, пюре. Нарича се гуакамоле. Почти всички мексикански ястия се сервира с гуакамоле. Гуакамолето това нещо е много вкусно, защото първо, че се прави от авокадо, задължително чесънче, чери доматчета, сол и лайм. Лимон. Лимонче, да. И е много вкусно. И не можеш да спреш да ядеш. Не напразно мексиканците го наричат разятка. Така ли? Да. Ами... Нарича се разятка. Хубаво е да го знам. Да. Започваме. Обясни на нашите зрители как точно избираш авокадото и какво точно трябва да е, защото това е специфичен плод и предполагам, че много от нашите зрители не знаят. Как го избирам? Значи винаги като отида в супера, аз го напипвам. Преди да е меко напипване. Значи и дори да не е меко, ако вижте го, цвета е
потъмнял. Аз го купих преди 2 дни и го оставих, беше по-зеленикаво и го оставих отвън на масата и изчаках може би някъде около... Явно има процес на озряване. Да, на 2 дни. Защото пък ако го купа меко на пипане, няма пък, ако изчакам 1-2 дни и не дойде времето да го готвя, остава вътре много кафяво и се разваля. Ясно, и да променя вкуса си. Ами и вкуса си, и вида, и... Да. Уважаеми зрители, нека да поясним, значи авокадото трябва да бъде оставено да озрее, така нареченото зреене, и да придобие от външна страна точно такъв тъмен цвят. Защото по принцип авокадото е зелено, но ето вече озрял плода, придобива този цвят. Да. За гуакамолето някъде ще ни отиде около 2 плода авокадо. Нека да го видим и това как е. Ето, много е хубаво. Просто добре съм изчакала. Да. Не повече. Изчистваме го. Много лесно за обработване. Да. Много полезен плод. Много е вкусно. Моята приятелка също ми каза и че е било много хубаво с сладолед. Да. Ето вече сме го оставили вътре в купичката. Само като направим така и то е, да, то е готово за рязане. Да. Да, ето. След което, преди това, режем чесънчето. Да не е готово. Чесъна, кой... пасираш ли го? Да, пасирам го. Така. Пасирам го. Ето с това. Чудесно. Така. Сега да пасираме гуакамолето. Ето, започваме сега да мачкаме гуакамолето. Разбира се, може и с преса да се направи. Ами това, да, на мене ми е по-лесно с виличка. Чувството е с едно варено картофче и започваш да го правиш на пюре. Абсолютно, да. Почваме да миксираме с виличката. Има леки парченца остатъци, които не могат много хубаво, нали, да станат перфектно като пюре, но пък то е, и това му допринася хубав и специфичен вкус. И интересен после... О, да. Много интересен цвят. Това е интересно, да, зеленичко. Така, според мен това е готово. Сега ще сложим чесъна. Ето чесънчето. Мисля да сложа още малко. 3-4 скилитки, да? Ами, да, зависимост каква е големината на самите скилитки. Да, моите бяха големи, затова сложих 2. Това е достатъчно. Пак разбъркваме. Освен с чесън и сол, овкусява ли се с нещо друго? Ами, зависимост, ако ми черно пиперче също, може да си сложите. Мисля, че е достатъчно. Да. Лимонче. Да. Значи не обикновеното лимонче, ами зеленото, да, което е. Те са по-сочни и са предимно за тази цел, за сок. Да. Сокът на 1 лимон или на половин? Или на половин, да, зависимост кой колко обича лимонче. Да. Ето, аз ще сложа половин за сега. Да видим как ще поеме. Разбъркваме. Между другото да кажем на нашите зрители, че разядките са нещо типично за мексиканската кухня. Предлагат се най-различен вид разядки. В нашата кухня не са толкова разпространени, но и при нас се правят. О, и ние започваме. Пюрета, да, различен вид пюрета.
домачетата и ще го разрежа. А домачетата остават там, не се пасират? Да, да, не. Mm-hmm. Домачетата трябва да се усещат. Напишите, да. Именно. И така нарезваме вътре някъде около 4-5 домачета, зависимост кой колко обича, но не повече. Ето домачетата са ни нарязани вече. Разбъркваме. Авокадото, черния пипер, солта сме сложили, томатчетата, чесънчето и всичко е готово. Нека да видим какво става с нашите хлябчета. Ето, те са вече готови. Променили са си леко цвета, масълцето отгоре и смятам, че те са готови и хлебчетата вече за поднасяне. Значи извадили сме вече хлебчето, подготвяме го. Слагаме от зеленчука. От пиленцето и от чушчицата, от ястието и поставяме ето така в чинийката. Като преди това може да си сложите вътре кашкавал. Аз не го обичам с кашкавал, но по принцип ястието се сервира с кашкавал. Ето, взимаме така си. Е самата, да, рецепта, така е самата рецепта. С кашкавал. Да. Слагаме си кашкавал. Кой колко обича. Аз ще го направя богато направено. С кашкавалче. И е готово за сервиране. След което си слагаме от някъде отстрани гуакамолето и по желание на вас можете да си го сервирате и с салатка. Нашето фахита е готово и може да кажем да ни е сладко! Скъпи приятели, аз съм Мария, днес гостувахме на Ева и мисля, че сме били полезни на нашите зрители. Сега ви оставям с предаването на BBR TV и очакваме вашите покани. Готови сме да посетим всеки един дом с приятна изненада за нашите зрители.